Как да спрем лошите мисли? 5 доказани начина да освободиш ума си. Случвало ли ти се да заседнеш в главата си и негативните мисли просто да не спират? Не си сам. В това видео ще ти покажа как да ги спреш още днес. Ще ти дам 5 ефективни метода, които психолозите препоръчват, за да се справиш с негативните мисли. Какво представляват лошите мисли? Това са натръпчиви мисли, нахлуваща внезапна самокритика или пък силна тревожност. Метод 1. Спри автоматичния пилот. Усъвършенствай техниката. Осъзнаване. Сега ще ти споделя една демонстрация с прост пример. Дишане 4-4-4, което означава вдишай за 4 секунди, задръж и издишай. Пробвайте го още сега и ще забележите промяна. Прекрасно! А сега споделяте в коментарите какво усетихте от пробата. Метод 2. Пренапиши мисълта си. Когато си помислиш не ставам за нищо, замени го с всеки прави грешки, но се уча. И тогава пренастройваш ума си да мисли позитивно. Метод 3. Излез от главата си и влез в тялото си. Например, движение, кратка разходка, спорт или разтягане. Например, аз седя 10 минути навън, когато се чувствам отнесен, тъжен или каквото и да било негативно, и обичам да съм сред природата, сред водата. Метод 4. Дневник на мислите. Писането е като начин за изкарване на мислите от главата. Например, какво мисля, защо го мисля, какво мога да направя. Споделяте си всичко като с човек, който ви слуша и разбира. Метод 5. Говори с някого. Ако имате добър приятел или терапевт, поговорете с него, споделяте. Не си слаб, ако поискаш помощ. Това е сила. А сега да видим какво казва един велик български учител за това с Петър Дънов. Щом дойде една лоша мисъл, веднага заместете с някоя добра. Когато в ума ви се яви лоша мисъл, не се борете с нея, а я заместете с хубава мисъл. Само доброто мислене може да изгони злото. Петър Дънов е едно богатство, което не може да се опише с един цитат. Ако желаете, може да направим отделен клип специално с неговите методи и знания. Коя от тези техники искаш да пробваш първо? Напиши в коментарите, ще ги прочета всички. Ако искаш още такива видеа, абонирай се, благодаря за отделеното време.